заповядайте. Как достигна духовен бульон с картофи в Димитровград, Сърбия? Нещо ги снима и отдоле. Не. Кастинг. Основна вина има Йоана Драгнева, която е част от изпълнителната агенция за българите в чужбина. Тя ми се обади. Попитаме дали имам време, възможност и желание да направя театрална пиеса в Цари Брод, Димитровград, Сърбия. Помолих я да ми даде малко време да помисля, да видя дали мога да съчетая ангажиментите тук, ангажиментите евентуално в Сърбия. Обадих се на драматурга, с който аз имам честа и привилегията да работя, Дензел Ребеловски. Споделих му какво предложение има към нас и той ме посъветва да направим духовен бульон с картофи в Сърбия. И така пиесата се озова там. Йоана ми направи контакт с Тони Алексов, който е организатор на театралната трупа в Цари Брод. Свързахме се, говорихме, изпратихме пиесата. Той я прочете, хареса му и така започна началото на духовен бульон в Димитровград, Сърбия. Колко награди има театралната ви трупа? Просто никога не сме ги броили, но са много. Имаме много награди от най-различни фестивали, от фестивали в Сърбия, от състезания в Сърбия и също така и от състезания в България, защото нашата трупа може би е една от редките на този свят, която същите хора играят и на сръбски, и на български език, и така също играят и на нашия локален диалект, който го наричаме шопски. Извинете. Да. Сега дали ще мога да окомплектовам документацията? Коя документация? За кладенец. За кой кладенец? От колко години се занимаваш с театър? Ами сега мисля, че вече почти 20 години на голяма сцена. На 9-10 години съм бил, когато съм започнал. Обичам да играем, обичам да се забавлявам с моите колеги. Приятно ми е. Чувствам се много така, да го кажа на сръбски, изпълнено. С много емоции и усилия правим това нещо. Надявам се, че публиката бъде доволна. И надявам се нови проекти с Ивайло. С театър се занимавам май 2 години. Преди това играх в една детска. Аз наистина много си харесвам групата. Всички сме така просто като едно. Въпреки това, че аз съм тук само 2 години, така се съединихме хубаво просто. Това е изживяване с тебе ми е 35-та роли. В различни театри в Сърбия и България. И имам към 29 режисури. Що в детски, що с такива като мен идиот. Ами от няколко години бях ръководител на детска актьорска група. И това ми е за пръв път да участвам в такъв вид на пиеса. С театър се занимавам от 96-та година. Театъра е най-голямата любов. Театъра е, не знам, нещо, където се усещаш просто невероятно и забравя всичките си проблеми и си извън земята напросто. Кой? Нищо. Отивай да спипаш, той лапаш и да внимаваш. Ще внимавам. Спокойно. Айде. Кое те впечатли като режисьор в актьорите? Огромният талант, който притежават, тази непринуденост, с която играят, и скромността. Аз съм им казвал, че когато репетирам с тях, това време прекарано в репетиция за мен беше като сеанс. Почивах си, възхищавах се на това, което се случва пред очите ми и ме зареждаха изключително положително, позитивно и с много творческа енергия. Така че тези месеци, през които репетирахме и прекарах при тях, никога не бих ги забравял. Ако нещо има хубаво в театъра, това е да работи с такива колеги,
с каквито работя в момента. И не само с тях, аз съм работил, казах малко и с много колеги в Сърбия и България, в различни театри, но той екип, който сега работим, сме толкова положителни, толкова сме такива от качалки се събрали на едно място и като дойде един такъв режисьор, който ни пусне си прави каквото искаме, стане това, което стане, ще го види публика. Като театрална трупа, която се състезава по различни фестивали и единствения сме ансамбъл, който има три златни камили от фестивала в Тополовград и няколко участия на републиканско състезание в Република Сърбия, където отиват 8-те най-добри пиеси от Сърбия. Мисля, че нашия театър е имал честа да участва на това състезание три пъти. Ще има ли още съвместни проекти между теб и театралната трупа в Димитровград, Република Сърбия? Със сигурност бихме продължили да работим заедно, със сигурност бихме направили още театрални пиеси. Аз бих искал много и да ги поканя в някои от нашите филми, които те първа ще правим, които ще заснемем, защото смятам, че тази артистична колаборация помежду ни е успешна и тя ще бъде изключително полезна за самия зрител, който гледа дали театрална постановка, дали игрален филм. Така че да, определено. Наистина мисля, че няма човек на този свят, който не е имал сличните проблеми, като нашия главен герой. Абе, и аз на тоя му дадох сума ти визитки. Абе, само се напутвам и аз.